Здравейте, приятели! Ние сме Автокъщи Аско 96. Днес ще ви представя една уникална кола, която е поръчка за наш клиент. Тази кола няма да видите на обява, защото директно слезе от автовоза, измихме едно външно и колата заминава. Колата е BMW X5 M50D. Колата е на 64 000 км, 2019 края, 400 коня. Колата е уникална. Казвам ви, хора, може да дойдете при нас и поръчате такава кола, но сега ще ви покажа какво си е поръчал нашия клиент. Заповядайте с мен да видите. Това уникално BMW има абсолютно всички екстри. D-Stronic, Line Assistant, дигитално табло, имаме 360 градусова камера, имаме амбиентно осветление, подгрявано обдухване на седалките, панорама, M1, M-салон, кожено табло, черен таван, масаж, кардан озвучаване, както и за затопляне на напитките, или по-скоро да ги държите топли, както и изстудяване също на напитките в кап холдера. Колата е уникална, не се страхувайте да си поръчате автомобил. Ето какво чудовище ще дойде. Уникално. Сега ще ви покажа отзаде да видите X5-цата, да погледнете също. Така че заповядайте с мен. Знаете, X5-ците са доста големи коли. Отзаде имат достатъчно място. За тази кола специално имаме тонирани стъкла, както и подгрев на седалките. Забравих да ви кажа вакуума на вратите, който също е изключително голяма екстра. Да ви кажа честно, имахме такава кола преди време, Competition, 600 и кусор коня, уникален автомобил. Едно към едно е с този автомобил. Едно към едно. Заповядайте, сега ще ви покажа и багажника. Електрически багажник, като за повечето такива коли. Доста място има. Долната част също е електрическа. Имаме достатъчно място. Имаме теглич електрически, който излиза. Амбиентно осветление имаме отзаде. Страшно много багаж може да съберете в такъв автомобил. Сега ще ви покажа и сърцето на автомобила. Този двигател 400 коня. Заповядайте с мен. M50D, тройка с 3 турбини, 400 коня, 8 скорости, чисто нови гуми, лазерни фарове. Колата е топ. Може да дойдете при нас на Ботевградско шосе 300 да си поръчате такъв или подобен автомобил, без значение от марка, без значение малка, голяма и така нататък. Така че заповядайте, не се страхувайте да дойдете, да погледнете, да ви избереме кола, ще ви изпратиме и така нататък. Ако ви е харесало това видео, може да ни последвате в TikTok, YouTube, Facebook и Instagram за повече видеа. Чао от мен!